група и всички, които ни гледат. Намирам се в село Мусачево, Софийско, при семейството на Стоян Стоянов. Тук съм за да снема репортаж за него, да ги покажа кой е той, как живее и какво му е състоянието. Този репортаж има за цел хората да го видят и да достигне до тези, които искат да му помогнат. Малко ще разговаряме с сестра му, Силвия и майка му. Те ще разкажат какво точно се е случило, но нека да видим Стоян, как живее. Това е стаята на Стоян. Вън има градина, обаче Стоян не може да излезне от нея. Той е прикован към едно легло. Това му е леглото, а това е Стоян. На времето Стоян, отивайки на работа, получава аневризма. Инсулт и се оглушава. От тогава е така, неподвижен почти. Живе в това легло и не може да мръдне. Не може да си види децата. Има деца. Това е Стоян Стоянов. Той разбира какво говориме. Майка му прави раздвижвания. Грижат се хората за него. Те ще разкажат след това как трябва да протече лечението по принцип. Стоян има дарителска сметка за неговото лечение. Но това е. Положението на Стоян е такова. Гледат негови снимки. Жалко, истина, че така се е случило. Но не може да се направи за сега нищо без ваша помощ. Ако искате да седнем и да ми кажете точно какво се е случило и какво трябва според вас да се направи за бъдеще, айде да седнем в другата стая и да ми разкажете всичко. Госпожо, кажете коя сте вие, представете се. Аз съм Габриела, майката на Стоян. Така. Какво точно е станало преди години? На 24 октомври 2013 година получи инсулт. Спукала се аневризма и после инсулт. Да. Тръгна на работа, сутринта отива на работа и му става на работата лошо. И оттам колегите го дигат и го закарат в Елин Пелин на спешната помощ. Оттам с линейка го закарат в окръжна болница. И по време на пътя получава инсулта. Да. Добре. Стоян има дарителска сметка. Има дарителска сметка. Има и оферта за лечение, разбрах. Да. Вие, госпожо, коя сте? Вие сте сестрата на Стоян. Аз съм Силвия, сестрата на Стоян. От Турция получихме оферта от Мемориал, се казва в болницата. Получихме оферта за рехабилитация, за 3 месеца престой. Той включва всекидневна рехабилитация по 3 пъти на ден, плюс локомат робот, който ще е по 2 пъти на ден. Целият престой и всичките тези рехабилитации са на стойност 42 000 евро. Това за вас е непосилна сума. Не. Много ясно. Не. Какви надежди давате? Дадоха ни надежди, че ще стигне Стоян до количка.
Ще може да извършва някакви действия сам. Да, ще може да се обслужва сам. Нали, ще почне да говори, ще почне да казва какво Той сега разбира иска. какво говорим. Той сега разбира всичко, каквото му кажеш, обаче не може да говори. Те пътиски там ще стимулират тази... Да, говора ще му върнат, ще се опишат да му раздвижат ръцете, краката, тук е гръмначния стълб, където е, за да може да седне. Защото той в момента не може да седне, както ние седим. Yes. И за тези тия 3 месеца, ако всичко е нормално и добре, ще почнем да се опитваме да го дигаме на крака с този уред. Вие се опитвате да събирате пари, разбрах, че концерт е имало благотворителен. Да, имаше концерт. Имаше ли много хора? Ами нямаше много хора, защото ние точно тогава набарахме почивните дни, празниците и не се съобразихме с тази дата. Но пак се събраха, 1040 лева беше. Сега на 14 октомври ще направим кулинарен базар, точно на рожденият му ден. Пак ще има състави, ще има една голяма торта за хората, тези, които ще дойдат, ще ги почерпиме и мисля, че пак ще съберем пари. Надеждата умира последна. Разбира се, да. Вие не се отказвате Никога. Да видите брат си пак отново да говори. Да, той е много добър човек. Винаги ще помогне. Той има детенце. Има 2 деца. 2 деца има. Едното е момче Красимир, другото момиче Габриела. Сигурно и той иска да... И те, да. Да им каже нещо, да... Тежко е. Тежко е, наистина, да. Лошото е, че те не са при него в момента. Не са при него, но той, ако може да се поизправи малко и да може да разговаря и да може да се движи и по-натам и да проходи някой ден, той сам ще иде при тях. Да, и те ще дойдат. Само да покажем. Да. Това е... Момичето му Габриела, като малка. Това е момиченцето Габриела. Това е Стоян. Това е Стоян. Това е... Преди колко години е тази снимка? 11 тя беше малка. Преди 11 години. Това пак е Стоян. Тук войник го изпращахме. Изпратили сте го войник. Това е сестра му. Другата сестра, голямата. Имате и по-голяма сестра. Да. Това е вече баща му. Тук пак някъде къде... Да, войник. Войник да. заминава. Това е вече по-съвременна снимка, скорошна, малко преди трагедията, която се е случила. Това е Стоян. Така е изглеждал. Млад, здрав, юнак. Тук е по-детска снимка. Още са жигулите едно време. И това е с вас. Снимчицата. Видите и вие, клинчето си да говори, да ходи. Много голямо желание имам. Така да го гледате. Голема мъка е така. Надявам се, че хора ще го видят този репортаж. Просто се надявам, че хора ще го видят, организации ще го видят. Ще го качваме и вие ще го качвате навсякъде в чужбина. Има българи по цял свят. Да се надявам, че това нещо няма да остане така, както е сега положението. И Стоян ще може да проговори, да се раздвижи, да проходи някъде. Да се върне този Стоян, дето е бил преди. Вие такъв сте го запомнили, такъв сте и да го видите. Такъв искам да си го видим. Това си е ваша една надежда. Силе, ти да кажеш нещо. Искам да помоля всички хора, които гледат репортажа, да помогнат. Много ще бъдем благодарни и се надяваме в скоро време да видим брат ми на крака. Да си види децата. Да си види децата, да. Мисля, че ще се зарадва и те ще се зарадват. Казваме последно чел на Стоян.
И се надявам, че някой ден ще дойда. Ще дойда да снимам как се възстановява Стоян. Кажи, бате, чао. Чао, Стояне. Кажи, чао, бате. Дигни ръка към човек. Чао, Стояне. Дай целувка. Стоян не разбира. Той те вика. Може да идиш до него, той казва да дойдеш до него. Дай ми ръка. Така. Дано някой ден да дойде и аз и да видя с Стоян да пием по едно кафе и да гледаме този репортаж и да... и само да си спомняме за него. Дано да е по-скоро. Като един кошмар да си спомняме за него, който е минал и който остане в едно минало и Стоян да бъде пълноценен. Съберем парите, ще закарам в Турция още малко. Аз ще направя всичко възможно това нещо да стигне до максимално много хора. Всичко възможно. И вие ще направите това. Да. Този човек да види децата си. И довиждане от мен. Кажи довиждане. Кажи чао. Чао. Чао и до нови срещи и успех ви желая. Много успех. Благодаря. Ще имате нужда и от надежда от ваша страна, и от търпение, късмет до някъде. Най-вече. Надявам се всичко да се получи. Довиждане.